Здравей, България! Интересни минути предстоят в предаването. Надявам се и полезни. Дебатът за София, битка на идеи, така сме озаглавили срещата, дискусията, която организирахме между Георги Георгиев, ГЕРБ СДС, който е водач на листата, Борис Бонев, Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, също водач на листа. Добро утро! Добро. Деян Николов, освен че е кандидат за кмет на Възраждане, е водач на листа. Заповядайте и вие в нашия дебат. Иван Таков, местна коалиция БСП за България. Той е втори в листата. Тя е водена иначе от Ваня Григорова, също един от кандидатите за кмет на София. Пламен Данаилов е водач на листата на Има такъв народ. Добро утро. Добро. И добре дошли. За да не губя много време, съвсем кратко за регламента. По 30 чисти секунди в началото и в края на всяка една от трите теми, тематични групи, които сме подготвили. Започваме с качество на ремонтите, с инфраструктурата, с възможността всеки да защити своите стандарти и да атакува чуждите. Господин Георгиев, с вашите 30 секунди започваме. Благодаря ви. Обръщаме се към гражданите да гласуват с номер 76 листата на ГЕРБ СДС, защото ние гарантираме развитието на стратегическите обекти на София, стратегическата инфраструктура като метрото. Видяхме какво се случва преди два дни във вашата телевизия. Кандидата на ППДБ и Спаси София каза, че ще вървят към зелен преход и фокуса няма да бъдат такива инфраструктурни обекти като метрото. Преди една година ПП наказа София, като отне 140 милиона лева за метрото за Слатина. Нещо, което всички помни. А господин Бонев, който е до мен, гласува против градоустройствените решения за разширението на метрото. Първи 30 секунди, после дискусия ще има. Да. Така е, когато от ГЕРБ не могат да кажат какво ще направят, знаят само да атакуват. Ние обаче имаме конкретни планове, какво искаме да постигнем в София. Мащабни инвестиции в кварталите, където хората живеят, и то качествени, цялостни, от тротуар, от фасада до фасада, а не тази година единия тротуар, до година другия тротуар. И то ремонти от първия път, защото практиката, ремонт на ремонта, практиката, половината от парите за ремонтите да изтичат в джобовете на близките до управляващите до момента фирми София, трябва да бъде прекратена на всяка цена. Господин Николов. Една от най-важните неща, които трябва да се случи в София, е да започнем да планираме как да се разраства града, което значи актуализация на общия устройствен план, както и актуализация на плановете за районите и кварталите. Нещо, което трябва да бъде синхронизирано. Оттам нататък трябва да решим проблема с корупцията, ремонта на ремонтите и всичко естествено. И след това вече тук говорим за това, че трябва да се предпазим хора като Пеевски да сложат ръка в София, предвид това, че на национално ниво те вече управляват и в момента има риск да започнат да управляват и в София. 30 секунди на господин Таков за въведение, след малко дискусия. За никой не е тайна провала на Столична община в ремонтите и с въобще нехайството си към вътрешно-кварталната инфраструктура. И проблема тук не е в липсата на средства. Пари има. Проблема е в управлението и липсата на контрол. Това е едно от нещата, които ние ще промениме. Свидетели сме от години на вечните ремонти. И само соченето с пръст на поредната фирма не може да свали отговорността от управлението и главния виновник, който е кмета и управляващите в Столична община. Ние знаеме как това нещо да се промени и през годините много пъти сме го предлагали. Благодарим ви, господин Данаилов. Добро утро. Чухме едни общи политически послания към момента, но ние това, което предлагаме от Има такъв народ, е ясно и да се спазват законовите и подзаконовите нормативни актове, качествено възлагане на поръчките, качествено проектиране, договори с строителите без шикалкаване и строителен надзор, който да работи за нас, софианци, а не за строителя. Така може да гарантираме, че няма да има ремонт на ремонта и че изпълнението на поръчките ще се случва така, както ние всички искаме да заживеем в един Благодарим хубав ви. Град. Имаме минути за свободна дискусия, където имате възможност да отправяте и въпроси към някои от опонентите си. Кажете ми в началото дали има ангажимент във вашата програма инфраструктурата да е и безопасна. Оказва се, че онзи ден пропаднала в 3-метрова шахта жена в центъра на София от общинския тротуар. Всъщност е паднала в частна шахта, но аз си зададох въпроса, никой ли от общината не носи отговорност и не прави проверки за онези собственици, които очевидно поддържат опасен капак на оживено място.
Да, сигурно си отговаря блока и домоуправителя за това, но не ми е достатъчно като жител на града, който минава през такива. Може да се разходите по Шишман, за да видите, извиняйте господин Георгиев, нали да. Свободна дискусията, че не са само частните шахти, а включително ако се разходите по Шишман, ще видите едни 20-30 см железа, които стърчат от улицата в момента. Знаете за кой път се прави ремонт на улица Шишман. И тук идва големия въпрос, защото приоритетите ги слушаме на всички. Как от години госпожа Фандъкова влиза в кварталите, щява да ремонтира вътрешно-кварталните улици. Знаете ли, че за миналата година 60 милиона не са разходвани за ремонт на улиците? За тази година гласуваха един бюджет, който изначално още е пробит, а той с по-голяма сума. Как ще ги усвоят тия пари, като казахме, че нямат нито административния, нито управленския капацитет? Не са спестени, те не са усвоени. Да. Чете бюджета като дявол Евангелието. Има предвид инвестициите в тротуари, които бяха одобрени миналата година, впрочем и от БСП, които разбира преди малко казаха, че проблема не е в средствата. Като няма един тротуар направен както трябва ли? Защото и след като гласувахте 120 милиона, На първо място става дума за инвестиционната програма за 14 пъти повече тротуари, която гласувахме всички партии в Общинския съвет, защото парите бяха недостатъчно. Няма забавяне в изпълнението и напротив, само тази година три пъти повече тротуари са направени в София. И за да няма ремонт на ремонта, приехме стандарти, 130 страници, софийски стандарти, с които надграждаме държавните стандарти, такива. 130 страници, които добре, обаче не спазват, тротуари. Това е истината. Аз гласувах против взимането на 120 милиона заем за тротуарите, защото предупредих, че ще получим още от същото. Ама и резултатът е, че до този момент няма нито един тротуар, независимо в кой район и в коя част на София, който да е изпълнен по стандарт и да е качествено. Абсолютно нито един. Твърдя го най-категорично. Шансовете на кметовете на Демократична България, които се хвалят с изпълнението на нашата програма, като колегата Трайчо Трайков, който според мен пък се справя добре, като кмета на Изгрев, който не се справя добре, но за сметка на това добре рекламира, които са ваши кандидати, и кмета на Слатина. Вижте, в политиката не може да се говори на ангро или както каза един голям авторитет, има право да носи отговорност за ремонтите, и в момента хвърляте Господин Данаилов, районните кметове ли трябва да отговарят за качеството на ремонтите? Кметове са част от политическото и ръководство на общината. Те се избират също пряко и трябва да отговарят за работата, но много е важно да спазваме закона и да спазваме подзаконовите акти и строителния надзор да си е на място. Той може да спре строежа, ако не е качествен. Господин Николов, за това се обръщам пак. Строителния надзор трябва да работи за нас, а не за строителя и не в договорите за строителство да има шикалкавени и да може да се измъква строителя. Има ли такъв надзор, ама истински? Тук, вижте, тук има и концептуален проблем, особено с районните кметове. Техните правомощия са изключително ограничени, най-вече заради това, че те не разполагат с финансов ресурс. Тук трябва да говорим на концептуално ниво, че трябва да децентрализираме бюджета, което ще помогне и за инфраструктурата в крайните квартали, защото в момента тя разчита на милостта на Столичния общински съвет и добре, на кмета. Добре, в момента за Шишман, кой е отговорен? Трайчо Трайков или госпожа Фандъкова и Общинския съвет? Наистина. Ние сме гарантирали 120 милиона лева за инвестиции. Каква милост при положение, че в едни райони изпълняват програмата, а в други са на 10%. Добре, че има това са опорки, които се повтарят точно. Само в районите на Герне. Само по повод казаното от господин Данилов. Съгласяваме ли се всички тук, че са необходими стандарти, софийски стандарти, завишени критерии, които да бъдат прилагани на районните кметове, благодарение на групата на БСП, бяха отпуснати 30% средства. Само се слушайте. Господин Бонев, добре кажете. Мисля, че за публиката е доста неприятен този разговор. Тези стандарти добри ли са? Преди стандартите има нещо по-важно и това са добрите проекти. Добрите проекти, добре направените обществени поръчки и контрол от страна на общината. Защото какъвто и стандарт да има, а този, който вие приехте за тротуарите е незадължителен, ако после не, няма верно, кой да контролира, кой да контролира. Вие гласувате незадължителен, незадължителен. В момента лъжете в ефир, напротив, стандарта не е задължителен, това го пише в самия стандарт. За качество е задължителен, това не е Истината е следната, което не е задължително, дали да има гранитни плочи в център, естетически решения. Задължителни, когато дори няма изискванията за цели качество. Квартали, които се появиха, колеги, без да има... Господин Николов, за нещата е едно по едно. Само момент. Не сте председател на Общинския съвет да ви слушаме нон-стоп. Както и минаха 15 години, за да говорите за стандарти. Вие управлявате от 15 години София. И да отворим и другата тема с ВИК-то, като говорим за инфраструктура. Нека да кажем за нещо, което от години настояваме да се случи. ГЕРБ
включително и дясното управление в последните 30 години, вместо да вкарат София в 21 век, и оставиха в 19 век. Една трета от София все още е без канализация. Изпуснаха над 300 милиона европейско финансиране за, за водния цикъл в София. Въобще не е лъжа. Се изгражда в момента. Елате да ви разходя после София, за да видите. Това им е приоритет. От 30 милиона за миналата година сте освоили само 5 милиона. Защото изпълнението на проекта на СНР. Знаете ли кой е производителя на тези шахти за капаци? Капаци за шахти имам пред, да, които се разпадат, са разронени навсякъде в цяла София. Няма такова значение. Има значение наистина, както се започнаха да се съгласят с моето начало, което започнах. Качествено възлагане, качествено проектиране и контрол за изпълнение. Тогава може самия надзор да спре поръчката, включително ако шахтите не са качествени, ако виждам, не отговарят на стандартите. Всички, това е ясно. Вижте, инфраструктурата на София изостава с 15 години от строителството. Всички казваме, че трябва да има по-добро качество. Въпросът е как. И хората, които ни гледат, Георгиев, трябва да управляват от 18 години. Бонев, или Георгиев знаят по-добре как. Защото вашата партия обяснява има как. 18 години управлявате, няма един качествен ремонт. Няма едно пространство в София, което да се доближава до качеството на ремонтите в Виена или който и да било друг западноевропейски град. Стандартите ви са проформи. Няма контрол над фирмите. Ето, давам ви пример. Граф Игнатиев, при максимално глоба, която може да бъде наложена от... Ще ме оставите ли да говоря или през цялото време ще надговаряте всички останали тук опоненти? Вие сте четирима срещу един, за това не се налага да влизам в... Вие трябва да носите отговорност. Вие трябва да носите отговорност за управлението на София, а не отново да прехвърляте отговорността. Имайте малко достоинство и поемете отговорност, защото като председател на Общинския съвет, вие сте втория най-важен човек в тази община. И вие също носите отговорност и за ремонта на Шишман, и за всички останали некачествени ремонти в София. А за графа при максимална глоба от 5 милиона лева, която можеше да бъде наложена, те наложиха 400 хиляди. 9%. Ето как се пазят фирмите от глоби и после на същата тази фирма, която направи некачествения ремонт на графа и подариха ремонта и изграждането на Тодор Каблешко за 18 милиона. Ето това е символа на вашето управление. Некачествени ремонти от 18 години. Господин и пропуснати Бонев, възможности за София. Символ на вашата активност. Вие сте фейсбук политик. Освен ремонта на графа, цитирате ремонт от миналия мандат. Толкова е зле положението с аргументите. Вече се отказахте от Дъкова като кметли и в нейните успехи. Тя е избрана 4 пъти от гражданите, победила ви и вас. Вие бяхте трети или четвърти тогава. Така че знам да отръжа наистина 5 милиона, а не 400 хиляди или няма шикар. Има договори с ясни неустойки тази година. В този мандат ние сме предвидили. 5 милиона е максималната неустойка, вие сте наложили за 400 хиляди. Не сте юрист, говорите общи приказки. Добре, да не подвеждате хората. Има какво да се желая в тази посока, с по-строги клаузи в договорите. В началото на този мандат те бяха изменени обаче. Графа се разпада, но има какво да се желая. Това, което ни предстои, са договорите на ФИДИК да бъдат имплементирани. Да не пропада новоизградената улица. Колеги, никой не иска нищо да пропада. Питам ви сега. Тогава защо пропада? Управлявате утре. Защо пропада? 30 чисти секунди. Няма да пестим критики на фирмите, продължим след малко. 30 секунди, господин Данилов, другите микрофони спрени. Господин Данилов, 30 секунди. Инфраструктурата на София изостава с 15 години поне от строителството на София. В София има квартали, където няма улици, няма канализация и всичко това трябва да се промени се на база на едно добро планиране, на едно добро проектиране. Аз пак чух, че всички се съгласяват с това, че договорите не трябва да има възможност за шикалкавене от строителя, за да може да избегне налагането на големите глоби, които би трябвало да му се наложи при качествен надзор и контрол. Така че ние това ще контролираме и затова ще държим да се случи. Благодаря ви. Господин Таков? Не знам как господин Данилов видя, че всички сме се съгласили с него, но добре. Вижте, докато е загърбен обществен интерес за шепа привилегировани, нещата няма как да се случват и ще продължат по същия начин. Общината от години върви от 30 години след частната инициатива, а не след обществен интерес и това трябва да се промени веднага. Иначе ще продължаваме да си говорим за същите проблеми в София. Господин Николов? Най-важното нещо, което трябва да се случи в София по отношение на инфраструктурата е промяна в философията на управление на концептуално ниво. И аз не смятам, че хората, които управляват София от вече близо две десетилетия, могат да донесат такава промяна и такава справедливост. Видяли сме какво могат. Ако искаме още от същото, тогава можем да го получим лесно. Лошото е, че в момента и новите, които се присламчиха до тях ППДБ, общо взето не виждам какъв друг избор ще имат, освен да бъдат в коалиция с тях и на местно ниво.
Мисля, че през годините стана достатъчно ясно, че Спаси София сме абсолютно непримирими към некачествените ремонти, към прахосването на обществения ресурс. Превърнахме се в паралелна община, за да контролираме ремонтите, защото те не си вършаха работата. Това, което мога да обещая категорично, е, че този метод на работа ще продължи. Ние ще бъдем абсолютно безкомпромисни към фирмите, с железни договори, ще налагаме санкциите, защото не сме зависими от тези фирми и няма да допуснем повече инфраструктурата за София да е с срок на годност от няколко седмици. Господин Георгиев. След общите пожелания, новогодишни и всякакви други, които чухме, важно е хората да чуят какви са реалните мерки. На първо място завишени стандарти. На второ място строг контрол. София е огромен инвеститор в публични средства. Всяка добра идея, която колегите дават, ще бъде взета предвид, но с общи приказки град не се управлява. С колажи във Фейсбук, с възмущение само, град не се управлява. Не ни плащат за това заплати хората, а за да покажем на всяка една частна фирма, че в София трябва да се работи по най-добрите стандарти. Затова предлагаме и софийски стандарти, с които надграждаме националните такива. Втората тема на вашето внимание е с кръг от въпроси, които засягат придвижването, трафика, градския транспорт, възможността да се паркира или невъзможността да се паркира. Също така видях, че от декември месец би трябвало да влезе в широкия център на София онова ограничение за коли, които цапат най-много с вредни емисии, което засягало 19% от автомобилите. Така че има доста теми за свободната дискусия и за входящите 30 секунди. Ако искате отзад напред да започнем сега, за да не говори в края и в началото, в края на досегашния модул и в началото на следващия господин Георгиев. Видях, че господин Данилов го притесняваше това. За това започвате сега. Вие с 30 секунди. Не, просто да е по-равнопоставено положението. Няма проблем. Това на дебата, което не е най-почтеното, но да продължим. Това, което трябва да се случи, е колите са най-големия замърсител в София. Ние трябва да направим една интегрирана система, която да управлява трафика на София. Трябва да има паркинги, които да са извън центъра, за да може да се ползва градския транспорт, така че да може да изведем и колите от улиците, защото почистването на улиците е пряко свързано с това, че те са паркирани там. Ще продължим след малко дискусията. Без да са паркирани, не може да се почисти. Това също е голям, втория най-голям замърсител с битовите отпадъци. Да, за качеството на въздуха в трета част. След малко Таков. В дебата ще ви обясна, колите въобще не са най-големия замърсител в София. Това са данни на БАН, официална експертиза. На пето място се трафика, паркиране, но да не влизаме. Нека 30 секунди му оставете да ви кажа, че в тази тема се събира, може би, най-големия провал на дясното управление в София за последните 30 години. Като нямаш детска градина, училище, спорт, културно средище, тогава пътуваш. И то най-често с автомобил, защото нямаш и удобен и най-вече редовен градски транспорт. И след това се чуеш къде да паркираш. Като не можеш да планираш, няма как да паркираш. Господин Николов. Господин Николов. Първо по отношение на забраната за влизане в центъра и паркиране. Ние категорично сме против, защото не може хората, които карат стари коли, очевидно не по тяхно желание, да ги така наказваме. От друга страна, по отношение на трафика, следва да изградим възможно най-много кръстовища на две нива в София. Това е най-ефективното решение по отношение на трафикът. Оттам нататък въпросът е също и с платеното паркиране в София. Дали трябва да стане по-скъпо със средствата, съответно да се субсидира градския транспорт. Това трябва да бъде концепция, по която града да се ръководи. Господин Бонев. Най-важното е по-голямата част от приходите от синя и зелена зона да отиват за изграждането на паркинги. Ние сме идентифицирали 20 подходящи места в кварталите на София, Люлин, Надежда, Младо за изграждане на монтажни паркинги и 4 паркинги в периферията на центъра, един от които тази събота ще представим под площад Възраждане за над 600 автомобила. Второто нещо, разбира се, е приоритизацията и развитието на градския транспорт. И аз съм изключително горд с факта, че именно благодарение на инициативността на Спаси София през всички тези години, градският транспорт се въведоха мерки като приоритизация на кръстовища и синхронизация на разписания, които до този момент не бяха чувани за тях. Господин Георгиев, благодаря ви, че се хвалите с нашите постижения, но в крайна сметка е така. Сега, чухме трябва, може, ще. Това чух до тук. Колегата е донесъл един телефонен указател, доста обемист, впрочем, жълт, в който я също има разкази по картинки. Да ви кажа последния път, когато те предложиха паркинги, какво се получи, защо не беше приета програмата в Общинския съвет. На първо място единия ви паркинг попада на трасето на метрото, което ще изградим от Люлин към околовръстния път. На второ място половината попадаха в зелените площи. Така град не се управлява. Не, нека да довърша, моля ви. Ние изградихме вече първи етажен, четириетажен
паркинг в Надежда. Има втория един за 18 години. Един паркинг за 18 години. Това е резултата. 3600 са местата в буферните паркинги. Това ги е изградило метрополитен. Викайте ме, четиримата сега. 3600 са местата. Понеже се повдигна нещо много важно. Само един по един. Само един по един. Моля ви да уточним нещо. Един е за 18 години паркинга. Очевидно не. Вие на колко процентни паркинги за 18 години останалите са построени няколко с буферните паркинги. Господин Бонев, ама те не се строят сами тия паркинги. Господин Георгиев, на Сливница, на метростанция Сливница, от 20 години стои недовършен паркинг за над 200 автомобила, които вие във всяка една програма си го залагате, че ще го довършите и не сте го направили. На цената гарата, му излиза повече на централна от нов паркинг, гара, отговарям ви веднага. Той е на 90%, на 90% завършен и твърдите, че излиза... Следване с инженери, готов паркинг, те не искат да го завършат, защото излиза повече от скъп. Възможно ли е с вашите цени и вашите фирми, може би излиза по-скъпо. Господин Данаил, възможно ли е в центъра разрешение за паркиране да имат само живеещите? Там ще премахнете ли служебния абонамент и ще вдигнете ли цената на синя зона, ако това е решение? Това не е решение. Нали, самото увеличаване на таксата не е решение. Решение е да има истинско ясно планиране, което обаче, за съжаление, не е в рамките на един мандат. Трябва да има ясна концепция за развитието на София, която да следват всички партии, независимо кой е, за да се постигне този резултат. Защото за 4 години няма да се реши този проблем. Трябва по-дълъг период, но трябва да се започне от днес, за да може след 7-8 години да свърши. Аз ви казвам, с изграждането на паркинги, аз го казах в първите 3 секунди, господин Георгиев. В наредбата, по наше предложение. Тогава предложихме да има места за живущи, ГЕРБ го отхвърлиха. Предложихме да има работи. Предлагате ли да има места гарантирани за живещи и сега? Процентите в центъра, в зоните да бъдат резервирани само за живущи. Предложихме да има места, предложихме да има места за зареждане, ГЕРБ отхвърлиха. Всички предложения, които направихме, които действат в европейските градове, които ние предлагаме, ГЕРБ отхвърлят. Като защо? Слушам господин Бонев, направо ме се доплака. Моля ви, нека да кажа предложението, да които е направил. Не сте двамата. На София им се плача от вашето управление, господин Георгиев. Може ли да има места за живущи или Центъра за градска мобилност е издал повече места, повече стикери, те се и плащат от живещите, отколкото са местата. Тук двама души на петима души на две банки могат ли да се съберат? Не, не могат да се съберат и ще ви кажа едно нещо. Затова ние през годините категорично сме казвали, че решаването на проблема с паркирането в София не минава през синя и зелена зона. Синята и зелената зона само прехвърлят проблема на съседната улица в съседния квартал. Но нещо много важно. Ще премахнете ли служебните места? Служебните места трябва да бъдат силно ограничени. Да, в момента са ограничени на един адрес до 3 служебни места, което по ваше предложение, но няма ограничение да кажем в самата зона общо колко служебни абонамента може да има. Отхвърлиха. И това също трябва да бъде въведено. Но нещо много важно да кажем, защото господин Николов каза, че били против наредбата за нискоемисионни зони. Ние не само, че сме против, ние сме обжалвали в съда, защото тя на всичкото отгоре е дискриминираща, както правят всичко управляващите в града. Направиха София на 2 скорости, центъра лъскавия привидно и увехтерите крайни квартали, а в момента направиха така. Ако имате пари да си купите нова кола, може да минавате през центъра. Ако нямате пари, не можете. А големия проблем не е с... Големия проблем е заболяване. Да, заради вас умират хора. Има коли, които са като години наред. Ние призоваваме да се мият с най-лесния начин да мият повече улиците. И в следващата тема за качеството на живота, ще ви кажа нещо много повече пари за мият на улици. Явно някъде в края на центъра има невидима стена, която спира вредните емисии и мръсния въздух. Аз не разбирам това решение. Ако някой може да ми покаже някакви научни изследвания, които значително ще всички подобрим... Всички европейски столици. Това не Лондон е пример. Петима, от 5 университета професори са го препоръчали да не сме стояли ние в общинския съвет и да сме... Имаха пари за камери, купиха камери, монтираха колеги, камерите и 2 години по-късно твърдяха, които са да не се прекъсваме. Ами вие ме прекъсвате, господин Николов. Нека господин Николов да довърши, за да може господин Бонев да каже също така, и след това господин Нагиб. Трудно докато така се прекъсваме. Да, да, паркинги трябва да бъдат изградени. Редно е да видим и някои от така наречените умни паркинги. Има чешки вариант, има китайски вариант за около 50-60 хиляди лева. Добре е да започнем и да тестваме някои пилотни проекти, за да видим това дали би харесало на софиянци и дали може да работи. Китайския какъв е? Не, няма значение. Той е малко по-ефтин. Въпросът на... Традиционно за тях, въпросът за качество. Не, вече има добро качество в Китай. Сега, не е 2000
зелени производители, да кажете градоустройствено къде. Защото Борис Бонев беше против подземен паркинг в Борисова градина на публичното обсъждане на плана и други колеги имахте възражения, а сега виждам в обещанията ви, че ще правите там. Не разбирам тази политическа шизофрения, колеги. А колегите казват, прочетете план за София и ще видите къде са всичките локации на паркинги, които ние сме идентифицирали. Те половината са зелени площи и вече са отхвърлени. Това просто другите не е вярно. Са на пътя това на метрото. Не е вярно. Третите граждани протестираха. Имаме официални страни. Кажете после по 30 секунди. За нискоемисионните зони, това, което е изключително важно да се каже, когато се приемаше, изрично предупредих, ако няма адекватна кампания, хората няма да разберат за тази нискоемисионна зона и за ползите, за рисковете. Това се случи точно както предвиждах. Нямаше кампания, никой не разбра, че такова нещо ще се случва. И всъщност това е поредната бомба с закъснител, което управлението на ГЕРБ оставя за нас. Разбира се, ние предупредихме за нея и за това сме обжалвали на ред. Който вместо получавате заплата не за да пророкувате, а да работите. Точно на първо така място. И направих конкретни предложения лесно, за подобрение на нискоемисионната зона, които ви отхвърлихте. Много голяма част от предложенията на ДБ приехме. Вие отхвърлихте моите предложения. Вижте, господин Николаев, говорим за факти. На първо място, лесно ли е за нас като политическа сила, водеща в Общинския съвет, да приемем такава рестрикция? Не беше. Имахме ли мнозинство? Нямахме. Три пъти се отлага наредбата, тъй като патриоти за София бяха против и ДБ бяха против. Заплаших ги, че ще ги събирам всяка седмица през лятото, докато не приемат наредбата. Колеги, моля ви, аз не ви прекъсвам. Помогнете малко, защото прилича на уличен бой. Поне, за да имам възможност. Когато има голяма лудница, давам думата на господин Данил, защото очи по-зле изглежда по-спокоен. Нека да довърша това, което казвам обаче. Нискоемисионните зони са приети, защото имаме ръст на белодробните заболявания. 40% от замърсяването идва от автомобилите. От 1 декември до 1 март най-замърсяващите автомобили. Доказано, че са такива на годишните технически прегледи, с стикерите, които имат на база замерване. Защо им дават годишни технически прегледи? 40% от замърсяването не идва от автомобилите, а от изгарянето на автомобилите. Ние прокарахме законовата промяна на чистия въздух. Как ще се случи точно това? Искате чист въздух, но не искате непопулярни мерки. Защото има коли. Темата за въздуха по-малко в въпросите за качество на живот. Георгиев нямаше да се стига до това да ви съдим и да ви осъдим от общината. Нещо свързано с транспорта различно. Да, аз трябва мога да се да подобри градският транспорт, да се инвестира в нови автобуси електрически, за да се заменят тези старите автобуси, да може да бъдат довеждащи до метрото и да има централна гара да бъде развита, а не в момента централна гара изглежда като във филм на ужасите може да се снима там. А знаете ли това е единствено нови... в довеждащ транспорт в София? София е такава на фона на всички други европейски столици. Няма друг такъв град. Този град трябва да има и възможност, защото в София работят много хора и от Перник, и от Елин-Пелин, които да стигат с влак до София и да им е удобно да стигат с влак до София, а не с колите, които допълнително правят задръстване. Ние обещаваме да завършим най-сетне ринговия трамвай на София по Тодор Каблешков, който ще превозва над 65 000 души. Дневно ще бъде най-натоварената трамвайна линия. Ето това са проектите, които ще отпушат. Това са проектите, които ще отпушат, които ще отпушат трафика и ще подобрят качеството на живот. Обещаем, че ще завършим Южната дъга, за която никой не говори, не знамо защо. Сега, по 30 секунди, господин Георгиев, започва. Моля ви, аз не съм изчерпал времето си обаче. 30 секунди, за да разкажа, че имаме 60 нови електрически автобуса, които вече изпълняват функцията на довеждащ транспорт в 4 столични района. Ние ще продължим, увеличавайки темповете и не трябва и ще, на база на общите приказки, а с плана, който вече е прият. Обновяване на градския транспорт, не случайно над 80% вече е обновен до тук. Остава ни до края на следващия мандат. Да няма автобус без климатик и да няма автобус или превозно средство, което да не е достъпно за хора с увреждания. Довеждащ транспорт вече има, 60 са автобусчетата. Да. Предстои да увеличим темповете за това. Но големия проблем за трафика са вътрешните рингове, сред които е и вътрешния ринг. Понеже не можете да поемете отговорност за проблемите, които успяхте да натрупате и в градския транспорт и във всички останали системи и прехвърляте отговорността на всеки друг, аз ще ви кажа какво направих, въпреки че бях опозиция един общински съветник. Две от най-популярните използвани линии на градския транспорт, трамвай 27 или автобусна линия 73, се случиха по наше предложение. През цялото време предлагахме промени на разписанията, за да бъдат синхронизирани и по-бързи, защото хората избират градския транспорт, когато той е бърз и редовен. Точно това възнамеряваме да направим, защото без добър градски транспорт ще продължи да бъде мръсен въздуха и трафикът да бъде колапс.
Аз не съм сигурен, че господин Бонев е бил опозиция, предвид, че общината му е давала някои поръчки, които да изпълняват Спаси София, но по отношение на трафика, това, което можем да направим, е първо да завършим Южната дъга. Там има проект, може и финансиране по европейски програми, защото пътя е част от международните транспортни коридори. По отношение на метрото, можем да намалим цената на метрото за сметка на по-скъпа платена зона за паркиране, както и да осигурим безплатни карти за студенти и за пенсионери в за метрото на София. Благодаря ви, господин Таков. Градският транспорт е най-добрият вариант за справяне с трафика в София. А може да поемеме директно ангажимент, че ще има за много голяма част от софиянци безплатен градски транспорт, а не увеличение на цената. И ще ви кажа след малко как ще стане. Ние сме хората, които обжалваха от лев и 60 покачването на цената на билета. Изпечелихме на последна инстанция в съда Столична община осъдена, че неправомерно е вдигнала цената на билетите. Върнат ли се комуналните услуги в София, ще има достатъчно средства за градския транспорт да е по-редовен и по-удобен. Зрелия социализъм. Това, което загаднах и трябва да бъде направено, е тъй като в София наистина пътуват и работят много хора от заобикалящите ни селища, трябва да има наистина железница, която да стига до Централна гара, оттам с метро и с всякакъв добре развит градски транспорт, да може да се предвижда до работните места. Това също е решение на трафика, тъй като става въпрос за десетки хиляди автомобили, които пътуват. Ние всички сме в задръстванията заради това прииждащо, нали, хора, ви, които търсят препитание. Трети кръг въпроси, свързани с качеството на живот. Засегнахте частично темата за въздуха, колко хора умират от заболявания следствие на мръсния въздух, детските градини, постоянният дефицит на места там, а идеи за парк за по-добро разпределение на парите за чистота, да е по-чисто, пък да се плаща по-малко. 30 входящи секунди отново за всеки, после свободна дискусия. Заповядайте. Предлагаме готова програма за инвестиция във всеки един от кварталите. Те включват повече пари за бившите кални точки, в които са паркирани автомобилите, да се превръщат в малки паркинги. 70 годишно правихме до сега. Увеличаваме на 100 такива годишно. Инвестиция в тротуарите, защото това е достъпна градска среда. Инвестиция в не само улично осветление, но и подобряване на свързаността, така че града да бъде безопасен. Детски площадки. Тази година инвестирахме 5 милиона лева, които за съжаление за детски площадки, които за съжаление не са достатъчни. Благодаря и ще увеличим тези темпове, защото трябва пред домовете си хората господин да Бонев виждат резултати от работата. Аз искам София да бъде град, в който всички, независимо от това дали са млади или стари, бедни или богати, да живеят добре, да няма подобни дисбаланси, както наблюдаваме в момента. Половин София е презастроена и задушаваща се, другата половина е напълно изоставена. И това е пряко следствие именно на 18-годишното лошо управление на ГЕРБ. Затова и наш основен приоритет са инвестициите в кварталите, инвестициите в междублоковите пространства, така че цялостната инфраструктура около местата, където всички ние живеем, да бъде наистина качествена, красива, удобна. А с това и качеството на живот в града да бъде много по-високо. Благодаря ви, господин Николов. Най-големият проблем по отношение на качеството на живот за софиянци, според това, което аз и говоря с тях, е презастрояването. Това може много лесно да бъде решено. Естествено, минава през плановете за кварталите, които трябва да се актуализират, но и чрез промяна на наредбата за отстоянията между сградите, така че да блокираме жилищното строителство в въпросните квартали, защото изникнаха квартали, които гледат в съседите през 10 метра, което е недопустимо. А тези имоти, които са там, са изключително ценни за общината, за социална инфраструктура, само благодаря че бюджета ви за отчуждаване е 10 милиона. Господин Таков. И добра идея, припознали сте нашия 60 метра, така да се Няма резултат. Това е много интересно. Давайте, те им намаляват. Да, благодаря. Всички говорят за инвестиции в кварталите. Ние реално сме правили тези предложения. От години ги правиме. Това става най-лесно през повече средства за районните кметове, децентрализация. От 10 години предлагаме. Но за да се повиши качеството на живот, каквато и темата в София, трябва да се хванат две много важни неща. Минералната вода в София, която от години изтича заради нехайството на управляващите в канализацията, и достъпността до Витоша. Това са две огромни богатства, които коренно ще променят живота на столичани, по които не се прави нищо. Господин Данаилов. Столична община трябва да започне активно да управлява собствеността си, а не да я разпродава и да харчи тези жълти стотинки, за които я разпродава,
безцелно. Трябва да може околната среда, която е и тези зелени пространства да са за отдих, за спорт и да може да са достъпни до всички. Витоша трябва да е най-големия парк, достъпен до всички. Парк Въртопо най-накрая трябва да стане парк, а не да е една кална нива в момента, която е. Детските градини е голяма тема. Инвестициите в детски градини са над 500 милиона лева, за да се минути за свободна дискусия, кални точки, детски градини, въздух и каквото добавите. За презастрояването на първо място. 60 000 квадратни метра зелени площи в междублоковите пространства спасихме с решение на Общинския съвет. Вовчо Купел, така ли беше, господин Бонев? Вие го подкрепихте също. 60 000 квадратни метра. А 16... това трябва да се така ли? Не, това са частни имоти, които можеше да бъдат застроени, защото са реституирани и хората имат право да строят в тях. И сигурно 6 направихме градоустройство. Метра се построиха в Манастирски 15 ливади, частни имота изкупихме. 15 частни имота. Само се слушайте, с участието на колегите. Моля ви, преди да почнете пак за трябва, нека да кажа как ще стане. А градоустройство. Градоустройствени решения, които вече сме приложили, не общи приказки. Промяна в закона, не е наредба, закон е, четете по-внимателно нашата програма, който предвижда по-големи отстояния. Знаете, че аз през последните няколко седмици два пъти сезирах прокуратурата за районни архитекти, които не бяха спазили отстоянията в два столични района. Строг контрол в тази връзка. За Южната дъга нещо, тъй като много неща се насипаха в ефир. Строг контрол, Южната дъга се изгражда от държавата. София е проектирала, е изградена от държавата вече. За околовръстното от Южната дъга през Люлин до автомагистрала Струма сме направили проектите. Общината е нямаше, докато проектите възникна Кръстова вада. Господин Николов, нека да ви ги обясня в ефир, поне да сме наясно с тях. Господин Николов, напротив, няма какво да сме наясно, защото по времето на управлението на ГЕРБ цяла Южна София беше презастроена. Аз живея в Манастирски ливади. Изникнаха квартали, в които жилищното строителство бурно се развиваше, докато няма никаква община. Нямаше улици, няма тротуари, няма детски площадки, няма зелени площи, няма нищо. Общината я нямаше и продължава да я няма. В момента се строи Манастирски ливади изток. Най-доброто, което районните кметове успяват да направят, е да спазарат някакви дарения, някой инвеститор да направи тротуара. Знаете ли защо се случва всичко това? Това са хроникьори на проблемите на София. Това не са хора, които ще ги решават. Аз не напротив, ще ги решаваме, само че няма как трябва, с вас, както няма и с новите ви партньори да ги решим най-вероятно. Надявам се да греша. Първо, трябва да обърнем внимание на факта, че през цялото време казвате как вие правите, пък ние само сме предлагали. Кажете ми, Бойко Борисов, откакто не е премиер, колко лентички преряза? Вие знаете ли каква е ролята на опозицията? Ако беше премиер, ще управляващите, управляващите управляват и носят отговорност. Трябва ли да свържем Южната дъга? Разбира се, кой кога е казал, че не трябва да има околовръсно? Кога вие като съветник отидохте при вашите близки приятели, сарадници? Това започва да прилича на консултация на злобката вместо на дебат. Преди месец и половина. При кого бяхте? И какво искахте? Цеков, министърът на регионалното развитие, и поискате да се разбере. Защо Софианите са наказани? Те са искали. Нека малко да сменим темата, те ще се разберат след това. Много е важно. За 10 години е много важно да кажем, че комунистически периоди да сменим темата. Защото не може. Темата е ясна. Темата е ясна. Има ли нужда София от пълно околовръстно? Разбира се, че има. За 10 години имайте предвид, че не отпусна пари за това. Аз нямам правителство. Нека всички софиянци да знаят. Ако искате, давайте и вие. Айде едновременно. От държавата, говорете без да спирате всички. Помогнете за София поне за това. Давайте едновременно да говорим. Изпитвам уважение към избирателите. Господин Георгиев, прекалявате както го правихте и години наред в Общинския съвет. Нека да кажем, че разбира се, че качеството на живот в столицата да се повиши, е необходимо тя да стане по-чиста. Давам ви един конкретен пример. За 10 години средствата за чистота в Столична община са се удвоили. Вече гонат над 260 милиона. Не трябва да си експерт, като излезеш навънка, да видиш, че града е все още мръсен и прашен. Всяка година имайте предвид, че Столична община събира от нашите пари с 20-30 милиона повече, и то го прави нерегламентирано, отколкото разходва по план сметката и за чистота. Е вярно, абсолютно вярно, и това съм го доказал в Общинския съвет. Да, и само нещо да ви кажа. Ние за това всяка година предлагаме многократно повече да се мият улиците, защото градският прах е един от най-големите замърсители. И това нарушава качеството. Нямаше такъв бюджет за повече мине. Господин Данилов, по-добро качество на живота в София. Как е възможно това да стане? Нека да продължа темата. Към момента, за съжаление, улиците не се мият, а се поливат. И трябва да има ясен и строг контрол. Договорите за почистване, това е големия слон в момента в стаята, който никой не иска да засегне. Кои са фирмите, които почистват? До кога ще почистват? И защо е толкова некачествено почистването? И какви глоби им се
налагат. И другата голяма тема, наистина, детските градини предполагат качество на живот. За съжаление, част от колегите нямат деца и не знаят какво значи детската градина да трябва да пътуваш километри, за да стигнеш и където няма как да паркираш, за да можеш да си оставиш детето, включително даже да ти ударят колата, когато си паркирал. Това е огромен проблем, който трябва да се реши. Детските градини трябва да са на удобни места, за да може. Трябва, аз ви казах, около 500 милиона струва изграждането на необходимите детски градини. Това са около 400 групи, които трябва да се изграждат. Нека да чуем, ставате по-красиви. Е добре да ги чуем. Вижте, 10 хиляди... Вечна е темата наистина за детските градини. Вече се чуе дали няма... За да се компенсират всичките деца. Аз мога да ви кажа, ако искате, ще ви го разработя подробно за всяка детска градина. Имаше 10 хиляди деца извън детските градини. Сега 14 години по-късно, като си тръгва, отново има 10 хиляди деца извън детските градини. За това е вечна тази тема. И тя ще продължава да бъде вечна, ако те продължават да управляват. 44 сгради. Видяхме вашия бивш червен сега кмет на Изгрев, който сега от Спаси София. Какво направи? Какво направи? Какво направи? Реши проблема с детските градини. Реши проблема с детските градини. Като беше кмет от БСП. Не от ПП. От кое сега? От БСП или от ПП? Доказвам, едно и също доказвам вече с кандидата ви за кмет. Тъй като виждаме, че сме в края на дебат. 76 е номер в бюлетината за ГЕРБ СДС. Наред с тези караници, които отвращават хората, убеден съм, и на нас не ни е приятно да участваме в тях, е важно да се дадем сметка за хората, които могат да дадат решения. Само една статистика. 3400 решения прие Общинския съвет през този мандат. Удвоих под мое ръководство броя на взетите решения. Господин Бонев до мен, който е автор на всички добри идеи и няма нищо общо с лошите, от тези 3400 решения взети е предложил 26 доклада за 4 години. Това е 0,76% ефективност. Всъщност това е продукт от опозициониране да гласуват за нас. 0,76% ефективност. Така град не се управлява. Различно от Фейсбук. Просто ви отново, за съжаление, се оказва, че господин Георгиев няма достоинството да поема отговорност за всички нерешени проблеми. Не чухме отговор за, например, уличното осветление, защо цените там са 10, 15 до 80 пъти разлика в цените между едната и другата според фирма. Според проверката на Агенцията за което... Държавна финансова инспекция, ще ръководена ли, между другото... Ще говорите, нека да, не е вярно. Вашия сигнал, знаете ли какво установява да фи ръководен от СМС? Има актове написани и нарушения. Знаете ли за какво актове и нарушения? Че така наречената от вас ефтина фирма е трябвало да бъде дисквалифицирана. За това са защо не сте дисквалифицирали? Значи сте нарушили закона. Вижте, той се признава в момента в ефир. Това, което има нарушение на закон за обществените поръчки. Само преди няколко дни във вашето студио показах от едно малко пътче на Топлофикация, откраднати поне 150 000 лева и липсващ асфалт. Графа символ на корупционния модел на управление на София. За всичко това господин Георгиев отговорност не пое. 5 ремонта на Шишман бяха за всеки направени. Всеки неудачен ремонт тях, трябва да се налагат санкции. 3 от тях по времето на Фандъкова. Да, 2 от тях докато той е председател на Общинския съвет. И въпреки това нямаше доблестта да излезе и да наложи глоби и да каже какво и как трябва да се случи. Ето това е големия проблем. Че през цялото време, когато слушаме ГЕРБ, трябва да си даваме сметка. Тези хора не могат да поемат отговорност, тези хора не могат да си научат уроците, тези хора няма да направят нищо различно. Ние сме най-лошите, Борис Бонев е добрия. Доказателство за това е, че тяхната програма, програмата на Антон Хикимян е преписана програмата на Фандъкова, защото 14 години проблемите не се решават, а се замитат под килима. 30 заключителни секунди от всеки. Ако питате мен, аз 7 часа бих организирал дебат, но днес е ограничено времето ни. Даже и 8 часа. Господин Данаилов. Гласувайте за Има такъв народ, защото ние ще внесем спокойствие и баланс в столичния общински съвет, ще внесем прозрачност и ще можем да наложим така, че решенията да са в полза на гражданите, а не да чуваме такива караници, които не водят до нищо продуктивно, а да може да се решават проблемите на хората и имаме решения за всеки един от тези наболели проблеми. Благодаря ви. Господин Таков. Повече от 30 години ми беше втълпявано, че ролята на едно управление е да защитава пазара, да предлага не блага услуги, здравни услуги, образователни, туристически. Работата е свършена, резултатите са видим. Стига толкова. На софиянци ни трябва различно управление, чиято роля е да защитава на първо място гражданите. Истинско демократично управление. Затова, за да излезе общината от мъртвата хватка на големите пари, трябва да се върне там, благодаря, където е мястото в ръцете на хората. Господин за това Николаев, само да призова и аз нашите избиратели и всички избиратели в София да гласуват с бюлетина номер 86 за нашите кандидати. Господин Николов. Най-основният риск пред София е дали моделът Борисов-Певски ще продължи да управлява. Аз съм очарован от това, че господин Бонев
играе ролята на опозиция срещу ГЕРБ, обаче в крайна сметка вие сте в една коалиция в момента с хора, които измамиха българския народ. И има реалния риск и притеснение, че в Столичния общински съвет ще се случи това, което ще се случи и на национално ниво. От тази гледна точка смятам, че ние от Възраждане сме единствените, които могат така силно да се борят срещу Благодаря. Този модел. С 42 смятам, че трябва да ни подкрепят, за да имаме нова философия за управление на София. От 14 години ние сме коректив на управлението на София от ГЕРБ. Никога не бихме допуснали това управление да продължи да съществува в този му вид. Няма да влизаме в сглобки, защото ние съществуваме с идеята София да се управлява добре. Нещо, което няма как да се случи, докато ГЕРБ е на власт. И затова ще призова всички наши зрители да гласуват с бюлетина 85 за нашата коалиция. Продължаваме промяната Демократична България спаси София. Борим се за мнозинство, ще го постигнем и избор на кмет и мнозинство, за да решаваме проблемите на хората, а не само да ги отлагаме и да бягаме от отговорност. На фона на тези общи приказки, моля ви да имате предвид следното. Обеща да ви спаси от нашето управление човек, който е внесъл 6 доклада годишно за 4 години, така 6,5 доклада. Тоест, ефективността е 0,76% на водача на листата, на най-компетентните, защото без съмнение господин Бонев познава много по-добре проблемите на София от Васил Терзиев. 0,76% е ефективност, не е нещо, което хората заслужават. Имало ли е грешки? Разбира се, че имало. Който не работи, той не греши, но направеното е много повече от грешки. Благодаря ви за участието и че бяхте гости на Здравей България. Извинявам се, че трябваше да ви прекъсвам. Това е за да се вместим във времето и пак не успях колкото трябва толкова да докарам дебата. Тук прекъсваме. Хубав ден на нашите гости. Благодаря и гласувайте.